хомосексуален човек не може да стане свещеник. То вече има изкуствен интелект свещеник. Сега, първият свещеник чат-бот имаме. Свидетели сме на нещо наистина така иновативно. Има си и име този чат-бот, т.е. така свещеник. Прилича на Абрамович. Да. Има на Абрамович. Има нещо. Много е интересна историята, защото да, той е католически свещеник, в същото време отговаря абсолютно на всякакви въпроси, свързани с религията. Разбира се, като нещо, което тепърва се развива и придобива нови измерения, се стига и до грешки. Съответно е понижен. Разпокъпен. Каква грешка е допуснал? Вече не е просто свещеник, но едва ли не, в началото се говореше, че е можел и да... Аз не знам, не мога да си представя, може би онлайн, но да... Кръщава. Да, кръщене, светото кръщене. Да. Вода онлайн, корито онлайн. Да, той този май, че нещо се е бъгнал. Май за да, това да, го махнали. Да, дава грешки. Да, защото бъгнал се. Не, не, отговарял си човека. Там казал, отговарял на всякакви въпроси. И нещо му станало и изпаднал в някаква като халюцинация. И започвал да се кара на хората. Ма Христо обсебен. Обсебен, да, от дявол. И започвал да казва къде да се кръщават деца. Какво да прави, да се кара на хората. Т.е. за сега изкуственият интелект още не е така стигнал. Тук според мен вече може да се говори и за Божията намеса, защото той е започнал да проповядва глупости и да разказва глупости и Господ си го е бъгнал отгоре, като стоите гледа. От една страна е хубаво да се търси път към младите, нали? Те повече биха проявили интерес към такъв виртуален чат-бот. Обаче пък от друга, вижте, сега ние се смеем и изпадаме в сферата на пародията и по този начин по-скоро спада доверието в религиозните институции, отколкото да се юрнат хората към църквите с този чат-бот. Иначе те в Япония, в храмове използват изкуствен интелект. Да, мюсулманите там има изкуствен интелект, приложение им напомня кога да се моли. Чат преди малко. Един друг изкуствен интелект пожела Гала да се осъществи, няма да споменаваме за него сега. Като говорихме за хомосексуализъм, папата и си мисля, че и такъв изкуствен интелект и хуманоидни роботи ще има, които са хомосексуалисти. Хомосексуален изкуствен интелект да има. Еми... Готино е. Прилично. Така, ако все